Надявам се да идвате тук след като сте гледали видеото на Бенджамин Зандер. Ако не сте, върнете се обратно и го гледайте. The Power of Classical Music, силата на класическата музика. Чудесен пример за вдъхновяваща структура, за въздействаща структура. Гледайте го, ако не сте. А сега продължаваме напред. Другото нещо, което изключително силно въздейства върху нашите слушатели, това са историите. Сега, трябва да си зададем въпроса защо истории? Нали, имаме аргументи. Доста често хора, с които работя, технологични хора, програмисти, инженери, те малко са скептични към историите. Ще отидем за митовете, към митовете за историите, малко по-натам, но сега трябва да си кажем, да, да преборим един друг мит. И това е мита за лявото и дясното полукълбо на мозъка. Знаете, аз съм с ляво полукълбо, мисля за това, дясното полукълбо, хората са изкуството, лявото с тези с математиката. Общо, взето няма такова нещо. Нашия мозък последните години много ясно се доказа, че е едно цяло. Да, разбира се, има някои функции в лявото полукълбо, които се извършват там, други, които се извършват в дясното, но общо, взето във всички висши мозъчни процеси участва голяма част от нашия мозък. И това е ключово да го разбираме, защото. През 2010 година един адоцент в Принстън прави много интересен експеримент. Той не, не търси това, наблюдава частотата на трептене на мозъчната вълна на свои студенти. И какво открива? Открива нещо изключително интересно. Че само тогава, когато едно човешко същество разказва история на друго, има над 95% шанс мозъчните вълни на, на двамата души да трептят на еднаква частота. Което той нарича невронно дублиране невронно свързване. А, освен това, Сюзан Вайншенк, една американска психоложка, прави подобно изследване, само че наблюдава активните дялове на мозъка с а, ядро резонанс. И това, което открива е, че когато съобщава на своите студенти факти, техният мозък почти не, не, не е ангажиран. Ангажира се центъра за слуха и центъра за обработка на чутото. Когато обаче започва да им разказва история за финансовата криза в една страна, и как тя се отразява на едно конкретно семейство. Как това семейство, родителите губят работата си. Как се налага да ходят пеш от тяхното градче до съседния град през една гора. Тя описва е гората много подробно. Там мирише на бор. И така нататък. И така нататък. Това, което открива в мозъците на студентите, които я слушате, е изключително висока активност. Те започват да отделят хормони, като луди. Започват да отделят окситоцин, започват да отделят кортизол, започват да отделят. Адреналин, когато напрежението се покачва, започват накрая вече нали, укситоци, на лиокситоцина, ендорфините, хормоните на щастието, т.е. те преживяват историята. Най-великолепното е, че когато описва как вървят през гората и казва, че мирише на бор, на мозъка на студентите се опитва да се свърже, т.е. той праща сигнал към дългосрочната памет, онази част от нея, където са спомените за миризми, те се опитват да си спомнят как мирише бор. В този смисъл, историите въздействат изключително силно върху нашите слушатели. И както сте видели вече в презентациите, които изгледахте до сега, именно историите са онова нещо, което ни кара да взимаме решения. Те ни добре разказаните истории по темата ни карат да да се развълнуваме и да пожелаем да вървим в посоката, в която говорителя ни води. Защо да разказваме истории? На първо място ние помним в истории думата пролет, изказана пролет, окей, но история за пролета и събудилия се живот остава много по-дълго в съзнанието ни. Кои са елементите на историите? Всяка история, която разказваме по време на презентациите си, трябва да има няколко основни елемента. Това са на първо място героите, на второ място това са ключови обрати. В добре разказаните истории хубаво да има поне два обрата. Обратът това е нещо, което променя посоката на героя и го води към това да се справя с препятствия, което всъщност го води до неговата трансформация. И вие чухте, аз ви разказах страшно много истории в видеята до сега за това как съм работил с рекламна агенция, за това как а, съм работил с а, банков мениджър, за... дори ви разказах чужди истории, не мой, Рита Пирсън, Бенджамин Зандер, Бил Гейтс. Всички тези истории си паснаха на мястото. Как се структурира история? Общо взето, всяка история започва с това кой, какво, кога въвеждаме, след което даваме малко повече контекст и веднага след него следва конфликт. Този конфликт води до обрат и първоначално разрешение, което обаче, ахат героя да се справи, имаме осложнение, което осложнение ни води към същинското разрешение и към най-важното послание на края. И виждате колко тази структура на историята прилича на структурата, която предния епизод обсъждахме. Нагоре, надолу. Проблем решение. Резки обрати. Плаване срещу вятъра <към> С цел по-голямо въздействие. Хайде сега да разбием няколко мита и легенди за историите. Историите са елементарни и ни правят да изглеждаме несериозни казват доста от бизнес хората, с които аз работя. Напротив, това изобщо не е така. Историите са изключително силен, въздействащ елемент от нашите презентации. Историята е само преувеличаване и манипулация. И това не е вярно. Всички истории, които ви разказвах до сега в нашето обучение бяха абсолютно верни. Истински, реални. Въпросът не е толкова да преувеличиш и да изложиш, за да не манипулираш. Всъщност, също не е в това. Въпросът е в това как разказваш историята. Ако я разказваме по начинът, по който тук що си казахме, няма никакъв проблем. Ако имаме обрати, ако имаме емоционални, неочаквани моменти, всяка история става въздействаща история. Розовата история е за предпочитане. Тотално грешно. Хората не искат да слушат истории за успеха само. Хората искат да слушат истории за битка. Защото, както казва една, един сръбски графит, живот е бой. Живота, това е битка. Битка, която не искаме да видим битката. Не искаме да видим успеха. Успеха в резултат на битка е жестока история. Само успех няма история. Да сме уязвими пред публиката, много хора се страхуват от това. Казват, че не е в наша полза, не бива да, не бива да показваме емоции, не бива да показваме недостатък. Напротив, абсолютно грешно. В последното видео от нашата серия ще разберете защо. Но за сега ще останем само на емоционалното въздействие на историята. Това да се открием пред публиката създава възможност за доверие и създава възможност за по-дълбоко емоционално въздействие. И в този смисъл историите са езика на нашата аудитория. Ако намерим история или истории, примери от света на хората, които ни слушат и ги вкараме в презентацията си, тогава ще имаме истинско емоционално въздействие и ще можем да обясняваме много по-ясно, много по-просто основните си послания на тия хора. С това приключваме тук. Останете с нас за следващата част, където вече започваме да си говорим за сториборда на нашата презентация.